33 години след трагедията Чернобил, мини-сериал изправи света на крака и на ногти. Страната ни се води една от най-засегнатите след ядрената катастрофа. Имаме ли днес основания да се притесняваме или психозата се оказа по-фатална дори от радиацията? Мои гости са доктор Младен Митев, председател на Българското ядрено дружество, Пламен Димитров, председател на Съюза на психолозите в България, и Благой Иванов, кинокритик и писател, скоро и председател. Добре дошли. Здравей. Здравейте. Може би първо към Благой, защото причината да се съберем днес тук и да си говорим на тази тема е сериала, който май щупи рекордите по рейтинг. Да, уж е щупил рекордите. По-добре, по-добре да се почне с мен не за друго, защото само ще се качва нивото след това, защото хората тук са специалисти. Аз ще говоря за някакъв сериал. Щупи ли рекордите сериал? Сериал със сигурност е изключително успешен и като рейтинги, т.е. гледаемост, но и като рейтинги, т.е. оценка. Аз обаче искам да започна с нещо, което е малко весело, тъй като темата ни не предполага никакви весели неща. Днеска прочетох много забавна новина. Мислех вицове, че ще не разказваш. Не, реална история, макар че в днешно време знаем ли кое е реално и кое не. Четох една новина, че една жена си е поръчала торта за рождения ден и искала да бъде торта с лицето на Марая Кери. Нещо не са се разбрали, е получила торта с лицето на Мария Кюри. И смятам, че това със сигурност е по-добрия вариант. Мария Кюри е жена с излъчване, най-малкото. Нейният архив все още е радиоактивен, а и тя е жената, която все пак въвежда понятието радиоактивен. Но това наистина е преход към една по-сериозна тема и това е сериала. Смятам, че той е наистина преди всичко кино и трябва да се разглежда като художествено. Така, като художествено произведение много повече, отколкото като нещо, което има претенции за псевдодокументалност или полудокументалност. Това е някакъв телевизионен проект, който все пак е базиран върху сценарии с много волности вътре. И? И е страхотен сериал. На какво дължи успеха си? Може би странният въпрос тук е защо се появява сега и наистина защо има такъв успех. На локално ниво успеха е ясно защо е. Ние тук няма как да бъдем безразлични. Дори децата, учениците, които не са били родени тогава, след като са се родили пък със светели, дори те биха могли по някакъв начин да се отъжествят с тази трагедия. Това ти кой набор си, извиня? Не дей в ефир за такива. Как, госпожице? Ще те питам и ти кой набор. Аз съм 6. Аз съм си точно, да. Ти си ослепителна. Така, чакай се, виж как ми разсейваш ме. Потока на мисълта ми се дерелира. 8-0. Въпросът е, че дори тези, които не са били родени тогава, те по някакъв косвен начин са запознати с тази трагедия, чрез своите родители, чрез неща, които са чували. И тук в тази географска точка това е проблем, защото наистина сме доста близо до въпросната авария, но ние сме близо и до тази система, която е била, съветската. Сега тук е въпроса, доколко това е засегнато в сериала. Аз мятам, че там е по-пестеливо засегнато. Така че няма как това да не да рефлектира върху хората. Другото обаче, според мен, причината този сериал да се появи сега не е някаква задколисна, конспиративна и прочие. Сценариста, доколкото знам, това беше, което беше казал, е, че един ден просто е ровил по темата, било интересно, и се е замислил по какъв начин тази история днес би била релевантна, не за друго, защото днес наистина живеем в условия на прекалено масова информираност и, разбира се, респективно прекалено масова дезинформираност. Тоест, по какъв начин темата за фалшивите новини би могла да бъде някакво ехо на това, което се е случило тогава. Въпреки, че самия сериал не борави съвсем до край точно с фактите, но за това ще си говорим след малко. Mm-hmm. Доктор Мита, вие какво си спомняте от избухването на Чернобил? Аз почти нищо започна с това, че аз съм 7-5. Т.е. тогава съм бил на 11 години. Стрелец. Реално погледнато нищо не се спомням. Днес аз тогава съм бил на 11 години. Никакъв абсолютно спомен нямам. Просто аз смея да кажа, че аз тогава вече по него време бях спечелен за ядрената енергетика. Mm-hmm. На едно детско ниво. Не мога да кажа, че имам някакви спомени или че е била... Родителите ви не са ли ви разказвали нещо от това време? Как са заключвали децата вкъщи, не са отваряли вратите, прозорците, за да не влиза въздух? Или това са митове и легенди, които... Не знам, всеки може да каже за себе си. Аз никога не съм бил заключван като дете. И също и тогава, дали са затваряли прозорците, знаете ли, аз по-скоро си спомням 90 и коя година беше това емблематично предаване на Куко, мисля. Mm-hmm. Което тогава се затваряха вратите. Може да е било по спомени от Чернобил. Тогава съм бил значително по-голям и вече се спомням. Нещата, нали, какво се е правило? Не мога да кажа. Колко тежки
могат да бъдат последствията от радиация. От такъв тип. Какъв тип? Смисъл от ядрена авария? Да. Значи, те се знае в Чернобил специално колко са тежки последствията от радиацията. Всъщност, изследванията не показват достатъчно точна информация за това какви са здравните последствия върху хората. Ами, то и така и не е така. Тоест, недоказуемо е доколко радиацията точно е повлияла на едни или други заболявания. Смъртите само са ясни. Да, да, не са само смъртите. Значи, радиационно индуцираните заболявания, изобщо, нали, знаете, са два типа. Те са директните, т.е. такива видими последствия или директно смърт при облъчване. И другите са тези, които са по-дискусионните, защото директните поражения, те се знаят, те са изобщо казано, мисля, че 41 случая общо. Оттам нататък имаме радиоактивно индуциран рак на щитовидната шлеза, където има 4000 случаи, за които може да се каже, че е сигурно, от които умират 15 всъщност заболели. И знаете, имаме 6 пилотен хеликоптер, ако не се лъжа. Някакви такива са цифрите. Това, за което се спори през годините, така между радикално настроените, да го наречем, или може би не толкова радикално настроените специалисти, колко са тези стохастични последствия, т.е. вероятностни. Каква е заболеваемостта вследствие на Чернобил и така нататък. Ето тук вече е трудно да се изведе точното последствие от аварията, защото реално погледнато някакви значителни пикове не се наблюдават през годините. Вие, не, може би не знаете, но основно, нали, това, което се е очаквало, да има рязък скок на смъртните случаи от рак на щитовидната шлеза, като пряко последствие от изхвърления йод 131. Този рак обаче се проявява 3 до 5 години след индуциращото събитие. И вече, нали, 30 години по-късно... В засегнатите райони 3% е засечено увеличението на рак на щитовидната шлеза. Те са 4000 случая върху около 6 милиона човека, които живеят там, 5,5. Сега дали са 3%, аз ги смятам малко по-малко, но нещо е 1000. Толкова живеят по пътя на облака в Украина и Беларус, около 5,4 милиона човека. В този случай все пак това са неща, които се следят много внимателно от много десетилетия, нали, преди Чернобил, заболеваемостта от различни туморни заболявания. Може да се каже, че няма сега от позицията на 30 години, когато са минали всякакви граници на индуциране на най-различни такива заболявания, може да се каже, че няма значим пик, който да каже, ето, не, това е от Чернобил. Добре, това го сравняват с планетарна катастрофа. А от това, което казвате, аз си вади извода, че всъщност не е толкова страшно. Сега, то е страшно, нали? Аварията е най-тежката в историята на ядрената енергетика. Единствената, която е довела до човешки жертви със сигурност, нали? Защото, примерно, в Фукушима се предполага за един загинал от облъчване, ама не много сигурно. Просто са му платили за страховката като такова на човека, от какво е починал. Докато при Чернобил ми 60 загинали директно вследствие на аварията. В ядрената енергетика това е най-тежката авария. Да, в сравнение с разни други нещастия, които се случват постоянно, не кой знае какво, но изобщо казано през годините се оценява, че общо 4000 човека, ако не се лъжа, е числото, нали, което може да се приеме, че са загинали вследствие на Чернобил. Да. Но това пак е въпрос на, как да кажа, на доизясняване между тези, които твърдят, че са десетки милиони, и тези, които, нали, изследванията... Стира се последствия стотици години след избухването. За какво? Няма логика да има последствия стотици години след избухването. Вода, почва, хранителни продукти. Еми не, вижте, то изобщо основните изхвърляния, основните замърсявания са йод 131, който се разпада наполовина за 8 дни, и цезий 137, който за 30 години намалява наполовина неговото количество. Сега, ако имате предвид, че за България се оценява това, което е дошло при нас, нещо така, се смятаме за една от засегнатите държави, това, което се оценява, че е дошло при нас, е довело до допълнително отваряне на населението. Това са данни, между другото, 94-та или 6-та година, т.е. около 10 години след аварията, след много така
прецизни преоценки на измерванията, mm-hmm. които са направени по него време и е в едно друго време. Допълнителното натоварване, което е за България, се смята между 0,7 и 0,9 милисиверта допълнително. Само за ваше сведение, облъчването, което се допуска от международните норми, включително, нали, българското законодателство е възприело международните стандарти, е общо 1 милисиверт за година от източници, които са други в сравнение с естествения фон. Естественият фон в България сега варира между 1 и 10 милисиверта. Средно е около 2,5, но т.е. в първата година след Чернобил, тази 86-та, имаме за една година допълнително натоварване заради аварията с подразрешеното от нормите. Те са страшно консервативни. Значи в този 1 милисиверт влизат полети, рентгени, всичко, който, ако махнете Йо-131, който е изчезнал реално погледнато в първите 10-15 дни, не бих казал, че във втората година вече можем да имаме някакво значително допълнително отварване. Добре, господин Димитров, докато заболелите от рак се увеличават с 3%, хората, които стават жертва на психични разстройства, депресии, най-различни неврози, включително и самоубийствени действия и мисли, се увеличават с 20% отново в засегнатите райони. Можем ли от тук да извадим извода, че радиацията не е толкова опасна, колкото масовата паника? Вижте, при всяка катастрофа, била тя природно бедствие или авария от такъв мащаб, ядрена експлозия, всички последствия, мога да кажа така, няма нужда от физика и биология, достатъчно е да има информация, която да стигне до хората, може да е на другия край на света и да получите неблагоприятни последици, в това число повишена тревожност, масова. Някои хора отключват латентни свои проблеми, т.е. на депресивност. Всички тези неща, които наричаме с така общото понятие проблеми на психичното здраве. Всяко напомняне, между другото, на човека, дори да е в сериал, за неговата смъртност, тленност, води до нарастване на екзистенциалната тревожност. Това е причината да се избират тия сценарии и гледаме ужаси. Точно ли ви кажа, че те са много тези филми, да, но все пак този. Да. В социалната психология много добре знаем какво предизвиква едно напомняне за катастрофи в един конкретен момент. Нарича се теория за управление на терора. И е далеч преди 11 септември. Така че много добре зная как предизвиква този ефект не само проблеми с психичното здраве, и с социалното поведение на хората, включително стават много по-лоялни към текущото статукво. Тъй като страха иска сплотяване около нещо сигурно или нещо, което те кара да си значим. Момент. Така че така работи религията хилядолетия, така работи телевизията и по много начини политическия живот. Сериалът никак не е случайен психологически. Разбира се, една много прекрасна възможност да се напомни малко болезнено на хората, тъй като цяло поколение от Чернобил се роди, израсна и е зряло, но не помни. Да се напомни, че трябва да сме много внимателни, бдителни, и филма това и показва колко малко загриженост и отговорност е имало, за да се стигне до тия необратими последици. А лично аз мога да ви кажа, че точно по това време така отивах на Запад и знаех преди роднините си тук в България какво става. Те бяха на манифестация, която бях в Холандия и тогава наричахме манифестират на радиация, манифестация радиация. Чернобил беше и онова, което отключи гласност и перестройка по един необратим начин и събори Съветския съюз, преди да се случат много други катастрофи, разбира се. И политиците да се настроят за това. Това утвърди, ако помните, и фигурата на Горбачов по онова време. И срина всичките тези мизерници, които управляха страни, хранеха се със защитена храна, докато хората тук не знаеха какво им се случва. Имаше манифестация на 1 май.
от Минск през Киев, Москва до България. Хората манифестираха, а на Запад вече говореха как и какво може да се направи, да се предпазят, тъй като шведите знаеха, че отиват при тях. Всичко това във филма може и да не е показано перфектно, точно. Учените са го документирали, има прекрасни документални филми. И аз проверих какво правят моите по-млади колеги, които са родени след тая дата, не много на брой. И те казаха, че като са гледали филма, веднага са проверили фактите и са научили изключително много неща, за които съжаляват, че не се знаят. Дори само това да е позитивният ефект на един такъв сериал, бих казал, че поколенчески върши задача и аз бих го обсъждал с учениците във всеки един клас. Не в уроците по физика, не в уроците по биология само, а във всеки един възможен момент. Какво правим ние, когато има опасности, за които не си даваме сметка и си смятаме, че нещата си вървят добре от само себе си. Не, както виждате, в България не правим нищо да овладеем смешни наводнения. А да не говорим за по-сериозни беди. От друга страна, искам да кажа и нещо много така професионално. Българи са много често в центъра на вниманието след Чернобил, когато става дума за програмите за сигурност. Българи са ръководители на тия програми в Международната агенция за мирно използване. И те обучават специалистите по цял свят по ядрените централи да не се случи Чернобил. Така че има и български принос към това след Чернобил да няма сериозни аварии по цял свят. Като изключим Фукушима. Правим кратко прекъсване за реклама и след това, уважаеми зрители, продължаваме с ваше участие. Стига да искате, останете с нас.